Другарят Сталин взема решение. София ще замине заместник министра на външните работи на Съветския съюз Вишински. Същият този организатора на политическите процеси в навечерието на войната с трудния характер. Пред Сталин той пълзи, но пред останалите крещи. Помощник комисаря на външните работи на Съветския съюз господин Андрей Януаревич Вишински направи официално посещение на Демократична България. На гарата видния гост е посрещнат от господа министрите, генерал-полковник Бирюзов, Георги Димитров, Васил Коларов, дипломатическото тяло и други официални лица. В София нещата се развиват катастрофално. Свикнал с работните навици на Сталин, специалният пратеник пожелава да се срещне с Петков и Лулчев посред нощ. Но Никола Петков отказва да се яви, като заявява. Никола Петков в нощно време с политика не се занимава. Денят е достатъчно дълъг за тази цел. На другия ден, след неприятната нощ, се провежда срещата. Набитото прокурорско око вижда. Пред него се намира упорит бунтар. Снощи аз поисках да се явите на среща, а вие отказахте да дойдете. Как се осмелявате да държите такова поведение? За кого се мислите вие, за да се отнасяте така с пълномощника на генералисимо Сталин? Понеже вие ме каните на среща, без съмнение, знаете кой съм аз. Но понеже твърдите, че не знаете, аз ще ви кажа. Аз представлявам най-голямата организация в България. Земеделският съюз. Организацията на българските селени, които са 85% от населението на нашата страна. Нашата организация е демократична и е в лоялно сътрудничество с другите организации от демократичната опозиция. Ние се занимаваме с политика през деня, а не през нощта. Нощите са удобни за конспирации, към които ние нямаме вкус. Знаете ли кой съм аз? Вие сте пълномощник на комисаря на външните работи на Съветския съюз. Вие трябва да приемете нашето решение и да влезете в правителството. Аз и моите другари сме готови да влезем в правителството. Ако нашите условия за едно истинско, демократично правителство бъдат приети. Вие нямате право да формулирате никакви условия. Вие трябва да определите две лица да влязат в кабинета без всякакви условия. Такова е нареждането на генералисимо Сталин. Разбирате ли? Аз нямам време за губене. Господин Вишински, аз пък нямам обичай да получавам нареждания, от който и да било чужд представител. Аз получавам нарежданията си от моя народ и моята организация. Срещал съм като вас много твърдоглави и арогантни. Но вие не можете да се борите срещу Съветския съюз. Вие сте много малък за тази цел. Ние ще ви покажем какво значи да ритете срещу нас. Вие още не ни познавате. Вие ще приемете и ще ви хареса. Ние се борим, господин Вишински, за нашите идеи и за защита правата на народа ни. Това е нашия път. И никой не е в състояние да ни отклони от него. Вие сте съвсем незначителен за такива дела и историята ще ви отмине незабелязан. Не подлежи на никакво съмнение, че конфронтацията между Никола Петков и Андрей Вишински е сериозно основание за великият Сталин, за да произнесе смъртната му присъда.